Pokemon International Championships, братле, си играе в момента. Аз И се радваш. ще им да си изпикая, бе. Това да не е 2004-та, момчета. Офлайн си, бе, Пепи. Селата колко е слаб. Good morning, Америка. Какво е това? С тия гущери, бе. Те ще ли си? Да. Копеле, паси протът. Сепчо продаде играта, още с началото. Лей, чувам се на стрима, бе. Да. Само че е с някакви 10-15 секунди дилей. Спрямо. Как ще се гледам? Игра, която загуби, момчета. Аз съм с един копел. То трябва да му разкажи играта. С какво си? Нищо. Горкито е хибрид, бе, брат. Чакай, че искам да го изненадам, няма да се показвам. Ама ти правиш я пъл, бе, братле, няма проблеми. Инвейда, момчета. Инвейда, Рио. Доста. Какво мислиш? Оле, ела пат! Айде, умре! Ги умре! Къде си, момче? Играе. Селата е АФК, още няма проблем. Стинче. Не биват! Толка седи, сега седи на кулата. Кана е фарм. Да. Не може. Да. Не знам. Тъпата кула, как ще ме ударим? Си излагайте. Мастера Хуил къде е? В гората. Селата е голям играч. Голям човек. Да не се правим. Да. Да, ползва е хила. След че е голям играч, ти не може да се съревноваш с него. Не! Да. Помпа. Правим ли та? Той ти представяш си какъв играч, но селата го бият. Демидж! Пепи! Башо беме. Колко аз съм здрав. Пачок!
се боли, не. Аз бях с някакво дълбоко афъка пак. Това всички го разбрах. Чакай Сатина ме уби заради таварките. Майга му, бе. Касадин джунгъл ли е това? Кой? Да, ти Ими защо джунгъл, си ими нали? джунгъл. Аз го дай него, братле. Да. Оставете го пикампа. Сева си, какъв играе се, братле? Бас не, бяха той- с двама Го убивам тайма един. на 20 кръв, разлежиш се. Да, не е така. Аз освен това съм с много изненадващ съмън разпел въртос, аз съм с хил. Това всички го видяхме. Това е скил. Да. Еми не, той ме... Трейдвахме въртоя и аз точно преди да ми набия последното куца към дето въртоя и он ми вика лофто пак. Сепчо Мастер Юи е на нашото синьо. Ние нямаме синьо. Ако имахме, щеше да е в мене. Повярвай ми. Мастер Юи току-що мина през мида, аз такива. Вярвам ти. Пепи, нямам лардоско. Нямам лардоско. Нищо е. И сложи да им. Сега го няма между другото. Не мога да докопам се въртле, трябва да... Сега. Малеле! Ето е. Жак! Да, питам. Не, Пепи. Елате, помогнете! Елате тука, вижте какво става! Да, бе, виждаш, чакай сега крипа е! Чакай сега крипа е! Сепчо, той е мой, нали знаеш? Че! Казах ти, че е мой, си го дъпа. Дил във вапата цигани. Майко, как го трейдвам то, братле, направо му откъсвам главата. Малфита фана! Това е пат. Рейндж. Разбрахте ли го? Не те чувам се, въртле. Значи тая игра... Ало! Да. Да. Тая игра я правите на клипче и я качвате в YouTube. Не, по-лошо! В V-Box 7. Там където играят истинските прота БГ. Ето играят истинските прота, нали от БГ прота. Защо ме трейдаш? Копеле! Я бей от тук, бе! Сери си тук, бе! О, да. О! Няма ли стана това? Нищо играем. Стигаме мис. Малфита предпочита да фарми гората, отколкото да ви помогне, между другото. Аз няма да дойда и аз, знаете. Сепчо, той е мис при мен. Точно преди да стигна 6 лева, обаче. Деба, майка му! Да. И то преди Беше умрял Докс. Еклипса, бе. Добре. Лесли каручка, малеле! Тринити, бате, директно Тринити. После Infinity пас за крит с Reduce. После му се Есен прави Сливърс това. трябва, Пепи. Да, точно.
Абе, Пепи, вземи си това, бе! Ракет, копеле! Нищо. О! Пичове, разбрах какво стана сега. Това беше мис, ровно е до там. Това направи. Нямам флаш. Нямам флаш. После да Брат, видя, аз разбрах побегнах. какво стана. Казах мисъл, обаче той просто го бекна. И той е дошъл от базата при вас, сеща се. Пепи, не се прави на Big Boss. Пепи, Пепи. О, демидж! Демидж! Дайв! Искам дайв! Тук е дайв, момче! Орел си го! Пепи! Не! Копеле, Пепи! О! Пак ви питам дали разбрахте какво стана. Не. Опитах се да селектирам кулата на топа и натиснах D. Не, Е, само е хила. хила. Да. Насоса е тук още. Тунко, внимай, насоса е там тук. Нас се... То ги утал. Той му бяга то. Ау, как? Да бе, мискликнах, братле. Мискликнах, копеле! Сега Това е вече много го лак престаш с чето. черп. Мале, това как и влезна, лате. Епи! Чао! Ела тука! Айде, Стичаме. 3-4! Сет ще го убие, сет ще го убие. Аре, Цева! Само не ходи. Пепи за тебе е треша, Пепи за тебе е треша, Пепи за тебе е треша. Аз съм зад кучката. Пепи! Идвам. Хопер. Сет, че беше готов тук. Себа тука! Себа! Не мога, бе, не виждам. Какво искаш да се набия в улта ли? Аз го стъннах! Тук да ти скрути! Насоса! Насоса! Охо! Глава. Стъпвам го! Аре, бой! Ещи е! Продайва ли? Чакай! Не! 3-4! Бекни, че няма стън! Бекни си! Това е бати гаврат. Абе, той мълчите играе ли с нас, бе, братле? Гледай го, той само отива. Охо. Опеле! Нямам какво. Че нямам телепорт. Нямам. Тука. Тук съм! Май се! Ладно, бе. Здравей, Треш! Търче.
Копле, умирам. Тлашвай, дай ме ги, дай ме ги. Ей сега. И четете само крипа. Аз умирам. Моля. Аз умирам. Аз умрех, бе. Аз умрех, бе. Копеле, кой ми направи толкова много демидж, бе? Кой? Копеле, кулата ме е настрава, момчета. Фащам ли го то? Не го фащам това. Майко. Ау, нас съм убил оцеля. Продадахме ли играта вече? Изи. Почти. Пепи, ти си! Изи. Айде! Уби го. Давай другия. Джангора, виж го, Джангора! Джангора си ява гъртле! Аз ти пуснах и щитче, братле. Аз ти пуснах и щитче, братле. Тук, влизаме тук, дай. Те се възчита. И отгоре и отдолу, ба. Плашна. Не. Копеле, ти го стъмнали, бе, братле. Не. Добре. Аз ще го бейтна. Стъмна го. Хилнах те, Копеле. Копеле, не. Копеле, направо не истина. Даваме ли го то? Мастери! Път! Мастери! Нямам стън, Кой Копеле. ще умре така това? Това е тая игра, момче. Аз нямам мана, бе. Аз бех. Кое си избереш, бе? Няма просто топка. Скока не се ти. Копеленце малко. Кашляш. Помощ! Да. Копеле. Помощ! Яхник. Ей, гледайте малко играта, много е. Директен Гледам дай. малко играта, братле. Гаш, помощ идвам. Елай, момче. О, как си, приятел? Опа, Аз съм. Дай. пак ще хилна, няма значение. И пак ще взема. Айде, момче. Куина ще ни убие всички, бате. Лошо. Куня. Давай, Сепчо. Давай, Куня, Сепчо. Ако бе тук, ще да стане. Да бе, Пепи, движи се, бе. Убиваш. Даня, това го убиваш. Въртни се и го убиваш. Не мога, бе. Копеле, Врътка. тичам. Врътка. Перфект. Добре. Пускам ти щит, Копеле! Ти видя ли балончето, бе? Мати играта. Един драк ще вземе ли тая игра, момче? На 17 минути ги фарме, момче. Пепи, обаче не идват, братле. Стига, не е лошо, бе. Ака се дина, добре, порта. Добре. На Таню, какво играе? Таню играеш. Да, не знам. Нямам.
Майко мила, какво става? Чакай, не да бягаш патенци. Нямам флаш. Момчета, не знам какво става, пак взех 2 кила. Да, скок. Чакай, пусна ми да първо. Няма пари, бе. О, блек, това. Тя ще го стъмна това. При главата, направо не е истина. Днеска ти аз цял беквам. ден. Себа, какво стана, момче? Да те взима да не взимам кула. После да продава. Себа, на малко ли е това? О, той умря. Той умря. Това е нас и кой? Мастер ви видях така. То много сбърка. Той е изтетен. Пепи, искаш да ти кажа, че имам 2 пъти колкото е атак пауър. Атак демецки. 200. О, това момче горе. Той избърка. Идва ви Касадина и Треш отдолу. Добре. Ето ги. Нещо кошмиш. Next game. Треша го срещнаха отдолу. Той го изигравате. Той го играе като Пепи, бе. Не. О! Няма, бе, ти го взе. Не. Късадин. О! Директно това вече... Ела да виж. Гледаш ли сега? Ела, так. Друго е новата мета, е друго, брато. Къде ме бие колата, бе, брате? Дой тук ме бие колата. Няма. Така Няма, се бат, играе. Дарио ми казва There's no good track. Това е. Ела, мамо, ела. Играеш ли? Да, бе, бас. Не, ето го. Оле, фанахме. Ще умре. Виждаш ли му вълчет? Чета не е с лошо. Чета не е с лошо. Няма. Ей, еба се връща. Сепчо, бигаш. Мане, аз си я чунула къде влезе момчета. Няма ult. Ай, хитнете, аре! Чакай, има 6 секунди до ута е. Ах, Да копа. влизам ли? Как ще хубаво да ги взема всички. Това е, защото не бекнах. Линче, ела навънка е, може. Ела тук до мен. Ела, Линче. Къде отиш? Накажи го, копле. Ела тук ти. Нямам стън. Това не бие демидж, бе. Имам стън. Какво, куто му е 100 стак. Пепи. Сеймиро.
Let's go, бе! Айде, момче! Наиграли си! Наиграли си! И моята лъко за врат, че няма край. Ето тук какво е. Майко, са полиса го. Давайте да я приключваме, момчета. Еми аз съм 13-4. Айде наистина да я приключим. Перфектно. Аз портам на топа, направя ги изнасям. Не идва да трейдва с него, момчета. Десет. Той ще влезе сега там. Аз съм на топа, за да съм по-близо, ма нямам телепорт. Защо така са набити сега? Няма бат, няма, не фалти. Не умира. Добре. Знам, че умря. DPS-арите не ги няма, бе. Тук умря също. Кой кайтна? Те всички са там, вика кай. Кой кайтна? Те всички се биха с мен, момче. Епи, бе. Айде! Горе пушни пъти, горе. Още не си тръгнала, така ли? Аз сядам да играя, вратата ти е отключена, да знаеш. Ай. Пичо, айде, че моето момче е тука. Естествено, се раждам след половин час. Тунко, нали знаеш, че ще лутна за този крип долу? Не, стига! Сериозно ти хора, трябва ми кинти. Ма дайте да, защото това е супер тъпо. Дори с екзекюти не иска да ги взимам, бе, о, майка му, не. Дрейка, никакъв ми Дрейк. Опа, стичаме. Аз вземам Дрейка, момчета, пиц. Еми, бате, взимай Дрейка, добре. Кипайте шива на такова. Кулата кипта. Добре ти ги се, брат. Пиеме Дрейка, брат. Пепи! Насам! Бегай! Мале, ти Добре, че бата е Филип. Добре, че... Филип е Торнейл, направил ли си? Сега съм тръгнал да правя, братле. Нямам. Аз ще взема и хвитра. Тук е тръгнал, момчета, майка. Моля бе, Куинч. Моля бе, двама стана. И те се пазят, бе. Отивам. Вите сега защо идва към мида, не мога да разбера, вместо да ги пушва. Ние не можем да си затвориме игрите, бате, после що губим. Себа, това игра ли е, братле? Игра ли? Нектон мид. Това игра ли е? 100% съм сигурен. Както и Олаф. Обаче, сега... Това е тъщак, братле.
Влизай. Влизай там, бой. Таню, бой. И аз съм отзад също, да. Опале, тук направо не знам какво става, брат. Направо майката си драка. Дайте малко си хилна. Стига би. Опале, те ми се наби с флаш. Флаш и късно. Там! Танк, давай. Този откъде? Всички по тази половина, всички. Всичко ти в момент не го... Всички. Мастер Юи! Стъм го сема! Майко, братке, изчезна. Епи, не дей, няма стън. Сега мога да го бейтваш. Бегаме двама се. Тук към мене. Копеле, защо не можах да стигна на време, брат? Защо не можах да стигна на време? Давайте, барони, давайте. Що е купа танки, бе? Виж къса какво направя Софар, бе! Софар, брат! Свара, какво ли направи? Чакай аз да направя тогава едно е такова. Един дебел Last Whisper Penetration да направим. Аз съм достатъчно танки вече. Абе, Себа! Себа, удари го, Себа. Нямам пинг. И пак го почнете без... Давайте, почвайте го и толкова. Айде. Аз тием на Мастер Юи. Какво ще почнем? Виж го е той тук. О, Себа, бързо! 3-4! Аз нямам това. Ама къде не спрягаш. Айде. Уинката идва. Еге. Аре, дай барона, дай Правим сега барона. пак чействаме вата като малумници. Идвам аз към Дай барона. барона, Себ. Дай барона. Имам чета. Давай барон. Летни. Качи направо тук при нас. Скачи направо пет при нас. Той Насос е с Торнмейл. От се групираме, ние вече сме толкова назад този Насос, бро. То вече има стакове и всичко. Колко стака има нас? 280 стака има нас. Аз стакове ли си? Моля ви се, не си сбивате сега там. Просто посред... Изчакайте. Какво да не се Някой да сбивам, отиде на се мида. сбивам, пушвайте и това е. Някой да отиде на мида. Аз ще Да правя ко на мида.
Еми, кой напушва мида, бе, братле? И като пусне какво? Ти я разбираш тази игра повече. На 35-та минута ще седа и ще чакам и ще ти дефендвам мида. Някакъв слоу. Това ще го слонах. Съм. Ние всичко му изсипат. Е. Какво да ви кажа? Добра игра, бе. Как пада, бе? О, мале.